А това е моят хаос на бюрото. Две седмици права албум. Може би трябва да дръпна пердето. И все не мога да го довърша. Добре, че поне си имам лична стая за моите дела. Това е вторият ми опит за албум. Все още се уча. Направих няколко картички, но това не ми стигна. И затова реших да мина на следващото ниво, като при игрите, който не се задоволява. Искам все по-нагоре, по-нагоре. Ето тук трябва да сложа още една подложка. Мъничък. Следващия може да е по-голям. Ще се научим. Но нямам достатъчно време за мене. Така си релаксирам, успокоявам, размишлявам. Хобита много време, малко. Дано ви е харесал моят мъничък албум. И дано всеки си има хоби за разтоварване и за приятен релакс.